На третия месец след операцията, за първ път от 20 години, успях да заспя, дишайки само през носа. Здравейте, казвам Сатанас. Свързах се с Унимед през близки приятели. В 13 годишна възраст имах чупване на носа, след което имам 2 операции в България, неуспешни. Така се стигна до среща с екипа на доктор Бевсен. Извършихме преглед в София. Обясни много изчерпателно какво трябва да се случи, как ще се случи, дали съм съгласен, дали не съм съгласен. Съответно, правих нужните изследвания, които ми каза, че трябва да направя. И запазих си дата. Отидох, направих си операцията. На третия месец след операцията, за първ път от 20 години, успях да заспя, дишайки само през носа. Чувството, заспивайки, беше уникално. Доктор Бевсен и нейния екип, колегите от Унимед.